Ако случайно паднеш от самолет, сигурно си мислиш, че е най-безопасно да се приземиш във водата. Но истината е, че това е най-лошата опция. При свободно падане ще достигнеш над 320 км в час. И когато с такава скорост удариш водата, тя става стена от бетон. За тялото ти няма да има разлика между океана и асфалта, а ударът ще е фатален. Така че ще ти трябва по-умен план за приземяване. Например, върху магазин на Мартинес, защото там ще оцелееш не само от падането, а и от цените на скъпите парфюми. Вместо да даваш стотици левове за маркови парфюми, при нас ще вземеш по-добрите аналози, с по-мощна трайност, с по-богат аромат, на цени, които буквално ще ти взривят представите. Ще носиш най-добрите парфюми в света за под 30 лева. И понеже в момента най-вероятно не падаш от самолет, а просто скролваш на телефона си, влез в нашия сайт и виж защо цяла България говори за тези катастрофално добри оферти.